Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Днешното издание на Фолклорна трапеза ще посветим на народния празник Харалампиев ден, 10 февруари. Знаете, свети Харалампи е почитан от нашия народ като покровител на пчеларите и на меда. Но освен това, в народните предания свети Харалампи се почита и като господар на чумата. В народните вярвания чумата е държана от свети Харалампи, вързана с верига или затворена в шише. И когато я пусне, тя прави поразии. На този ден не се работи, за да не се разсърди светецът и да освободи болестта. При зори всяка домакиня изпича обреден хляб, колак и три малки кравайчета и заедно с паничка мед ги носи в черквата да бъдат осветени. Вкъщи намазват обредните хлябове с меда, прекадяват ги, разчупват ги на късове и разнасят на три къщи за здраве. С осветения мед мажат челата на децата, за да не боледуват. От него запазват за лек през цялата година. И така, след всичко, което ви разказах до тук, ще направя уточнението, че днес в предаването ще поставим акцент върху празника Харалампиев ден като ден на пчеларите. За целта ще ви потопим в атмосферата на пет празника, изцяло или частично свързани с пчеларството. А именно, фестивала на меда в Стария Несебър, празника на градинаря в село Драганово, фестивала Сцена под липите, село Николово и Европейски дни на художествените занаяти, както и медена седянка по Еленски, провеждани в град Елена. Идеята е днес да ви срещнем с възможно най-голям брой пчелари от различни населени места на България. Останете с нас, ще бъде интересно! Сега стартираме с танц! Thank you.
това танцово въведение и сега предстои да ви отведем в стария град на Несебър, където ежегодно се провежда фестивала на меда. Организатори на събитието са Община Несебър и Националната браншова организация Български пчеларски съюз. Припомням ви, че днешното издание на Фолклорна трапеза посвещаваме на Харалампиев ден, като ден на пчеларите. Ето защо бъдете готови за много срещи днес с пчелари от цяла България. И така, заповядайте с екипа ни в Несебър! Бихте ли се представили за нашите зрители? Казвам се Кирил Киров, пчелар от на 30 години. През 1990 година номиниран първия пчелар на Номер 1 на България. През 2005 година номиниран за цар на пчеларите с название цар Кирил I Обединител. Разкажете ни малко повече за това изложение. За кой пореден път се провежда? Колко производители има тук? Да, идеята за провеждането на това мероприятие е след посещение на и ново гостуване в Сърбия, в Нови Сад, по покана на техните пчелари. Там аз видях този музей и реших да го направя, само че малко по-голям. Това е техен местен музей, го направих международен музей. Първата година идваха посетители от всички балкански страни, но с година на година уже стана един национален фестивал на меда, 17-ти поред. Тук идват около 40 изложители на пчелари от цяла България и ни от най-добрите производители, с най-добро качество, може би, с много разфасовки мед, с много видови мед. Характерното е за този музей са няколко неща. Първото, че той сложи началото на много такива изложения в България. И сега почти няма град, където не се прави такова мероприятие. Зато и защото това е един тесен контакт производител-потребител. Също време те представляват нещо като една школа, един университет, защото всеки пчелар в интерес да проведе повече мед, той разказва качеството на меда и така нататък. Докато в първите години се продава само мед, сега вече се продава и прашец, тогава беше непознато, има се и прополез, продават си мехлеми, спрейове на билкова, на пчелна основа, прополезна основа и така на така, че получи един по-голям спектър на предлагането на българския мед. И друго, което е по-характерно, преди, може би, но 15-20 години консумацията на българите беше около 200 грама на пчелно семейство. И в съседни страни имаше 2, 3, 4, в Германия 5 кг. Вече това се повиши многократно, това изложение, тая употреба. И аз мисля, че това стържи именно на тия изложения, на този пресен контакт, производител-пчелар. Как подбирате пчеларите, най-добрите пчелари, които да участват в изложението? Пожелание, който желая. Аз познавам пчеларите от цяла страна и мога да кажа кой е добър и кой не е, защото контактувам пчелари от цялата страна. Имате ли идея вече тази година кой ще бъде пчелар на годината? Ох, това е много сложен процес. Ние се събираме в началото в средата на месец септември и имаме клуб на пчеларите на Южна България, на който аз започвам председател. Тогава коментираме, проучваме и не мога да ви кажа, не мога да дам още, защото има много предложения и така нататък. Какви са критериите, по които го избирате? Ами, ние избираме клуб пчелар на теми. Например, най-добър производител на прашец, най-добър, както аз, например, моята номинация, първа номинация, това, че аз първи в България наложих европейския маркетинг по предлагане на българския мед. Фактически да можеш така да го дадеш, че да има както по разфасовка, така и по качество, и така и по други начин на предлагане. Така че да ви предкатува. Даже и сега аз може би имам най-уникалната разфасовка на меда в България. Какво пожелавате на изложителите? Изложителите, аз им казах при откриване на фестивала, им казах
пачки по 10 тачки, разбирате ли? Или, с други думи казано, да продадат много мед, да останат доволни, да намерят още приятели и най-вече да бъдат здрави, до година пак да бъдат с повече продукция, с по-разнообразна продукция, по качество и по разнообразие. Какво е за вас пчеларството? За мен пчеларството е начин на живот. Аз в моите книги, имам издадени 4 книги, скоро дадах и последната си книга, четвърта книга, казвам така, здрави, благоденствие и жажда за живот държа на пчелите. Е, това е. Това е максимум. Повече от това да ви кажа. Ме питахте за музея. Това е единствения музей в България. Намира се в подножието на Стара планина, в една уникална местност. Той е на площ от 6 декара с около 28 експонати. Темата на музея е пчеларство от римско днес. Или с други не проследява жилище на пчелите от Каметира до наши дни. Прави се демонстрация на пчели. Освен това има кът. Това е едно заведение, така, кът за гости, битова обстановка, около 120 места. И който ми радва най-вече, на ден идват между 100 и 200 туристи от цял свят. Това е една реклама на българския мед и една реклама на българското пчеларство. Какво пожелавате на българското пчеларство? Там проблемите са много големи. Но пожелавам на пчеларите, пожелавам на българското пчеларство да намери най-после мястото си в стопанският живот на страната, но за голямо съжаление. Аз много бе съм го казал в моите интервюта и сега го казвам и го подчертавам, не всички да чуят, че вместо да бъдем ешалона на развитието на страната в селото, ние сме задния двор. Така е, за голямо съжаление. Да си пожелаем все пак нещо оптимистично, защото изложението е богато и има туристи. Все пак има големи успехи. Например, мога да кажа така с голямо задоволство, защото аз чувам ти правя, че програмите всяка година стават все по-смислени, светлини, увеличава се броя на пчеларите, расте броят на младите пчелари в България. Това е все пак нещо. Казвам се Симеон Тодоров и аз съм от София, но то по-право да питате откъде са пчелите, защото те са на 4-5 пчелина, почти в цяла България са пръснати. Значи едната база е Рашково, село Рашково, Ботевградско, другата база е Лозен, Равно поле, Нови Хан, на Софийско. Когато човек има повече райони, може да предложи повече видове мед. Както виждате, от единия край е магарешки будил, от другия кацата и горски билков. Много хубави медове. България има разкошни медове. Както виждате, всички чужденци, особено тези, които разбират от мед, купуват и то много добре тук е меда. Колко време се занимавате с производство на мед, с пчеларство и кой ви запали? Ами повече от 15 години се занимавам и стана съвсем случайно, просто от сменяне на много бизнеси. Накрая реших да съм в бизнес, дето няма хора и няма банки. Се ориентирах към нещо, което е традиционно е било дълго време за българите, много традиционен занаят. Това е пчеларството. Ние, просто България била известна с пчеларството си. Кой ви научи? Тук е стана много интересно, защото аз обиколих цял свят да се науча. Реших, че нали, ще обиколя света, ще взема най-доброто и ще го приложа в България. Да, ама не става. Ние сме особена страна с особен вид пчеларство. Накрая се запознах с Костадин Яков от Пловдив, това ми учителя и се оказа, че напразно съм обикалял цял свят. То било в България, истината. И той ми учител. Казахте, че няколко вида мед предлагате. Кой така по-специфичен бихте ни представили? Значи, вижте, от различните краища меда е различен. Примерно, акацията, горската акация е много светла и много добра. Много плътна, 16% водно съдържание. След нея пчелите носят, минават през липа, минават през капина и се получава един горски мед, който е уникален. Направо ви казвам, България е известна не толкова с видовете си мед, колкото с
букета като мед, защото нашия мед е най-плътния. Ние имаме 4800 билки на територията на Малка България. За сведение ще ви кажа, че Европейската част на Съветския съюз има най-повече от 1600 билки. Това преплитане на климат, географско положение просто ни дава различни микрорайони. Ние имаме толкова много видове мед и смесени заедно стават най-добри. Може би най-доброто, най-плътния мед имаме в Европа. Обикновено нашия мед го изкупуват западните фирми, за да подобрят качеството на другите видове мед и така го смесват. Ние имахме един български апитерапевт, който се казва Стоимир Младенов, който беше много голям, предложен е даже за Нобелова награда. Един ден го питам, Стоиле, кажи, кой е най-хуя мед? Вика, Симон, видиш ли, ако събереш всички медове на тази маса и ги смесиш, ще получиш най-хуя мед, защото има най-много билки и всичките билки са лековити нашите. Колко мед се добива от един кошер, от едно пчелно семейство? Вижте, много е различно. Значи, в България, Северна България, може да добиете и 100 кг. Но тези медове са обикновено от рапица и слънчоглед. В другата част на България, където медовете са липа, акаци и такива, обикновено вадат между 20-25 кг на кошер. Не е толкова важно колко килограма мед се вади, да ви кажа от кошер. Важно да е качествен, разбирате ли? Това може би е най-доброто. И аз винаги съм казвал, значи пчелара като отвори кошера, нали, вътре има складиран само мед. Това значи, че пчелите, това е нещо, което най-трудно го добият и най-много им трябва, ние точно не го взимаме. Аз се опитвам да сварям всичко друго, нали, прополис, восък, прашец, всичките тия неща, пчелно млечце, дори вадиме, меда съм го оставил за най-накрай. В класацията ми е на седмо място. Другите продукти са също много важни и също много полезни, стига да знаете как да ги добиете и как да ги преработите. Много е важно хората да знаят, че пчелните продукти не трябва да превишават 35 градуса, защото тогава всичко, което пчелите са хванали, те хващат слънцето, вятъра, природата, вътре има етери, естери, липиди, над 35 градуса просто се разтварят в природата. Търпи на студ пчелните продукти, търпят на студ, дори на замразяване, но не и на прегряване. Трябва да ги пазим, точно повтаряме движенията на пчелите до 35 градуса в кошер. Искам да ми разкажете малко повече за мановия мед. Мановия мед е... Значи всички медове са нектарни. Цветето цъфти. Ще се опитам да ви кажа. Примерно едно дърво е цъфнало, има да кажем 100 000 цвята. Пчелата минава и опрашва него. Това е връзката. Едното дърво не може да отиде при другото да прави любов. Пчелата прави любов между тях. И затова те я поддържат. Но когато пчелата отиде и опраши едно цвече, значи той има отдолу един нектарник, който дървото и плаща или я черпи с нектар. Като го опраши, той стегля нектар и го праща на друго цвече. И затова няма празен курс. Пчелата минава отпред, тя не каца всякъде, знае къде да кацне и къде не. Това е обаче нектарен мед. Всяко едно растение има нектарник и дава нектарен. Всички медове са нектарни, с изключение на мановия. Мановия мед се получава от едни капки по листата, даже на бурканите, после ще ви покажа етикета, са снимани самите капки. В цял свят мановия мед е известен като гръцки мед от ела, защото се добива предимно от иголисни дървета. В България има една аномалия, има три вида дъб. Цяр, благун и драгун. И в България мановия мед, който е известен в Странджа, е от три вида дъбове. Обикновено благуна дава най-много, нали? И най-много мед, просто като станете под него, то вали. Три вида мана има. Едната е, когато, да кажем, нещо нарани листата и дървото да се защити, се облива с един сок сладък. Другото при природна аномалия, когато, да кажем, е студено и много топло и се получава парников ефект. Дървото, за да не му изсъхнат листата, отново се облива. И третия вид е самия жълт, го надупчват едни малки такива вредители и там изпуска. Иначе маната е от листа и от това нещо. Най-интересното при него е, че той има много минерали. Има антиоксиданти, които сега, когато вие поемате неща,
и част от тях организма не мога ги преработи да ги свърли. Антиоксидантите са те, които връзват, се връзват с тези неща и ги изкарват от организма. Той е така наречен модерен мед. Изхвърля с антиоксидантите си ненужните неща от организма и е много полезен. Сега ние водихме 8 годишна битка, водят колегите от Странджа с Манол Тодоров и Мария Габриел ни помогна, министъра на земеделието също се включи. България ще има защитен вид, деклариран географски район Манохмед, което е много добре да се знае, че това е само в нашата страна, наистина е в нашата страна и наистина е много ценно. Произведено в България? Да, нещо такова като марка просто ще бъде. Фолклорна трапеза продължава. Следващото ни интервю с пчелар, което имаме намерение да излъчим днес, е заснето в Горнооряховското село Драганово,
където ежегодно се провежда празник на градинаря. Драганово е сред селищата, в чиято история е вплетена съдбата на много местни горбетчии – градинари. Организатори на събитието са Народно читалище Съединение 1888 и кметство Драганово със съдействието на община Горна Оряховица. И така, днес акцент в предаването е пчеларството, затова ви каня да видите и чуете разговора ни с господин Слави Пенев, пчелар още от 60-те години на миналия век. Казвам се Слави Пенев, живея в село Драгано, тук съм работил, сега съм пенсионер, радвам се на добро здраве и се надявам се така да бъде. Жив и здрав да сте дълги години, вие участвате тук на празника с мед. Пчелар ли сте, от кога се занимавате? С пчелите се занимавам от 66-та година на миналия век. Част от моя живот са, обичам ги, който реши да става и да поема пчеларството, преди всичко трябва да има голяма любов към тях, към пчелите специално. Имам около 30 кошера, настанени са на пчелин извън селото и се радвам на добър берекет. Виждам, че тук има мед от липа, боров, който е есенен мед, казвате, букет. Има най-различен, има преди всичко от пролетта до есента, от акация, липа, билки, особено есента. И тая година не може да се похвалим, че е била много, както другите, плодородна, но все пак беше една добра година за ония пчелари, които полагат грижи за отглеждането на пчелите си и те им се отплащат. Искам да ви задам един въпрос, който винаги така ме е човъркал. На пазара виждаме мед от слънчоглед, липа, рапица и така нататък. Обаче мед от зеленчуци няма. Пчелите не опрашват ли зеленчуците? Пчелите опрашват, но няма предимно такива количества, от които те да извлекат нектар и да я направят мед. Значи преди всичко моите пчели и на останалите са на полето, където растат билките, акацията, липата, гората със своите дървета, ясен и други, от които те черпят нектар. И опрашват, разбира се, слънчогледи, на селстопанските работници помагат и събират за нас достатъчно количество да се отчитат на края на годината. Кой е най-добрият мед за вас? За мен най-добрият мед от моя пчелин е бил винаги липовия мед. Аромат, цвят и здрав мед. Без примеси на антибиотици, лекувани и така. Екологично трябва меда да бъде чист, за да помага после на хората и на децата. Екологията тук в района на Драганово как е? Предимно са нашите медове горски. Част от пчеларите са в селото и нямаме замърсяване на околната среда така силно да се отразява на тях. Механизаторите, които обработват земята, спазват условията, пръскат с хербициди и други през нощта, рано сутрин и по този начин опазват и природата. Тренда пилче разговорче, що при бързата разцъфна. Тренда пилче разговорче, що при бързата разцъфна. Що при бързата разцъфна, та пропади ергените. Та пропади ергените, ергените и момите. Та пропади ергените, кой по море, кой по поле. Радиното първо либе, то на скелята очи.
отиде, то отиде, век не дойде, кя залюби друго либе. То отиде, век не дойде, кя залюби друго либе. И след тази песен предаването продължава в контекста на Деня на пчеларите Харалампиев ден. Предстои да ви отведем в лесопарк Липника, който е разположен в района на село Николово, само на 10 км източно от Русе. Намира се в огромен горски масив от липови дървета и е най-големия лесопарк на територията на България. Причината екипът ни да пътува до там е ежегодно провеждания национален фолклорен фестивал «Сцена под липите». Освен музикалната програма, посетителите имаха възможност да видят и изложението на медни продукти от региона. Срещаме ви с един от участниците в него – Йордан Данев. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате в днешния празничен ден? Ами чувствам се празнично, естествено. Хайде малко е дъждовно, но ще се оправи сякаш. Хайде сега да се представите. Йордан Данев се казвам аз. Занимавам се отскоро с пчелни семейства, сравнително. Баща ми от много отдавна се занимава и сега аз започнах да му помагам с пчеларството. По този повод съм тук с колегата да предложим нашите продукти, пчелни продукти. Освен акациев мед, какви други продукти представяте тук? Другите продукти, това са липов мед, букет със слънчоглед и горски билков букет. Също така правиме билкови добавки към нашия мед с брашно от коприва. То е полезно при анемия за подсилване на сърдечната дейност и кръвопречистващо действа копривата. Тя е една полезна билка, която така е малко пренебрегната от хората обикновенно. Мед с канела и джинджифил също така предлагаме, който може да се консумира и от диабетици. В малки количества не повлиява на повишаване на кръвната захар. Брашно, мед с добавка на брашно от арония. То е витаминозно и полезно също. В какво съотношение, например, меда с арония? Ами, това е все пак тайна на производителя. Добре, ще уважим тайна. Да. Но е в процент, в така процентно съотношение, долу-горе, до 3-4%. Други продукти? Други продукти... Медена дъвка, това е восъчна разпечатка и медена питка с мед, както е натурално запечатан от пчелите. Какъв е интересът на посетителите към вашия щан? За сега интереса е повече към фолклорните изпълнения, а след това се надявам и към меда да обърнат внимание на меда.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. И така, връщаме се към темата днес – Харалампиев ден, ден на пчеларя. По този повод в това издание на Фолклорна трапеза излъчваме поредица от интервюта с пчелари от различни села и градове на България, заснети по време на различни фестивали, които екипът ни е отразявал през годините. В следващите минути ще ви разходим до град Елена. Причината градът е сред българските селища, които през 2016 година се включиха в мащабната инициатива Европейски дни на художествените занаяти. Координатор на събитието у нас е Регионално сдружение на общини Централна Стара планина. Община Елена се включи с занаятчийски демонстрации и базар в архитектурно-исторически комплекс Дъска Оливница. Там майстори от цялата страна показаха своите умения по дърворезба, гранчарство, бисероплетене и фуристика, плетива, българска бродерия, такане колан на кори, вретенарство, плетене с царевична шума, калоферска дантела и плъсти. Екипът ни се срещна и запозна с повечето от тях, сред които и пчеларя и дърворезбаря, господин Иван Стефанов. Родом съм от Костел Махала Дъбрава. Сега го казват Пакулари. А вече от 50 години живея в град Елена. Тук съм завършил, тук работя и съм председател на пчеларско дружество в град Елена, където произвеждаме само екологичен пчелен мед. С какво се представяте на днешното изложение? Днешното изложение се представям с сувенири от еленски мотиви и резба. Резба различни теми разработвам. Тук ще ги видите на гърба са. Другото нещо, което е, обичам да създавам така атракционни сувенири, като този случай. Защото минава времето, когато се загубва вече понятието какво е кораб и как са ходили хората в Караурман, тук Еленския район, да докарват гроздето, след това млади булки са оттъпчили и се получава пенливата течност, която се нарича червено вино и бяло вино. Точно от вашия мед специално какъв е? Ами предимно тук произвеждаме билков мед, липа, акация. Това е нашия мед. Тук е характерно, че района ни е екологичен, не се пръска. Ние нямаме тук мошиви големи на слънчогледи, на репко, което репко пък се води от себе си, трябва да се пръска. И това нещо нас спасява да нашите пчелини да бъдат в такива райони, където са защитени. Аз искам да ви попитам, понеже напоследък върви идеята, че пчелите са на изчезване, а знаем, че изчезнат ли пчелите, свършва и живота. Нещо и по това въпрос. Такова нещо, нали, Айнщайн, той казва, но когато се води борба така по-сериозна борба, в смисъл да бъдат на добро изложение, да се спазват тия екологични и тем подемни проблеми, мисля, че няма да изчезнат пчелите. Нега. Ние колко кошери имате? Ами 100 кошера. Те са на две места, на различни райони. Силно впечатление ми направило това, което и казал древният лечител Авицена. Значи къща, в която на маста има пчелен мед, по-рядко се посещава от лекари. По случай Харалампиев ден, деня на пчеларите, днес в Фолклорна трапеза излъчваме серия от интервюта от различни фестивали и изложения на продукти от мед в България. В следващите минути отново ще пребиваваме в балканския град Елена, където се провежда празника Медена седянка по-еленски.
иницииран от Община Елена и Пчеларско сдружение Пчела. Програмата включва официално откриване и ритуал по освещаване на меда, демонстрации, дегустации и забавни състезания, научно-практически семинар, празничен базар и много богата музикална програма. Днес ще излъчим три интервюта с пчелари, които участваха със своя продукция в пчеларското изложение. Бихте ли се представили? Казвам се Велчо. Велчо, земеделски производител от град Елена сме. Семейството ми днеска сме направили сергия, която да удовлетворим гости на града, да опитат сладък балкански мед. Занимаваме се от 20-25 години с пчеларство. Почнали сме от 20 на кошера, наследих от дядо. И от тогава до сега имаме два пчелина. На един пчелин е 120, другица малко повечко. Вадим по малко билков мед, акациев мед. На то слънчоглед тук в нашия район нямаме, но имаме липа. Липа и по малко мана, ако пусни, но не е редовна маната. Какво ви дава занимаването с пчеларство? Удоволствие, удоволствие, пчеларство е удоволствие, но напоследък пропаднаха цените на меда. Падна и количество на мед, лоши годините и това е недостатъка. А по колко вадите мед? По колко? Тук по нашия район, ако извадим 15 кг от кошер, максимум 20 е добре. Но тая година е 10 кг. Вашето семейство като производител на мед, колко мед изяжда годишно? Абе да ви кажа честно, аз съм забранил от дома да се иде мед. Защо? Абе защото по-добре е да продам някой буркан мед и да вземем някоя лепа кидък. Това беше кръга на майтапа. Здравейте, бихте ли се представили? Казвам се Антон Антонов от град Елена. Днес за поредна година сте тук на това изложение. С какъв мед се представяте? Ами вече за четвърта година участваме в празника Медена седянка, който се организира с помощта на Община Елена и местното дружество Пчела град Елена и Сдружение биологично пчеларство с съдействие с вестник Пчела и кошер. Тая година се представяме предимно с акациев и липов мед. От колко години се занимавате с пчеларство? Вече 25 години минават с пчеларство. Запалима покойният ми Войчо. Започнах най-напред с 2-3 кошера и така полека-полека стигнаха около 50. Какво ви дава заниманието с пчеларството и какво ви отнема? Ами, дава ми така, въпреки професията, която упражнявам, едно спокойствие, така като се отиде на пчелина, просто се разтоварва човек, като отвори кошера, като види тия животинки и всичко натоварването през дена, който си го имал, всичко така някак си очумява. Майсторството е в любовта към пчелите. Трябва с много голямо внимание да се отнасяме към тях, защото те са и те си имат техен начин на живот. И те са много такива специфични неща, които постепенно с времето, с годините се учиш. Дори и колкото години да си пчеларство, все от някой по-възрастен или от по-млад, все ще се научава нещо ново. И важното е всичко да се спазва стъполовидно. Кога се слагат основи, кога се слагат поилките за вода, всичко е много специфично. Казвате, че Войчо ви е човека, който ви е учил. Важните уроци от него, които няма да забравите? Ами, примерно, когато трябва да се направят още с стартирането на сезона, кога трябва да се направят отводките, кога трябва да се подхранват семействата, за да бъдат готови за главната паша, кога се слагат лентичките за акара, кога има валеж, влажност, всичко е много
специфичното. Просто трябва да го упражнявате, да го видите на място. Освен меда, който представяте, тук има и други продукти, като пчелен восък, пчелно млечице. Малко повече за тях да ни разкажете за ползите. Просто като пчелари сме длъжни да уважим труда на пчелите и да използваме всичко, каквото произведат. Значи, като са почне от главно меда, восъка, прашец, пчелния клей и всеки един продукт си предимно се използват едно за здраве, за имунната система, прашец, пчелния клей. А вече от восъка се правят разни такива, то не като декорации, като сувенири. Примерно свещи, разни такива, има формички от силикон, където се варят различни фигурки се произвеждат от. Колко мед трябва да изяжда дневно човек, за да е здрав? Еми поне една лъжичка мед на ден трябва да се изяжда. Като се сметне годината колко дена и вече там се прави сметката. Не трябва да се прекалява. Не трябва да се прекалява, да. И всичко е... Да, трябва много голяма любов и просто всеки човек трябва да се закупи, за да опита сладостта и еликсира на продукта. Кой е най-добрият мед? Еми, всеки клиент си има определение. Ето сега при нас на панера търсят акациев, търсят липов, търсят манов мед, докато мановия мед при нас много трудно са, рядко се появява. Предимно в град Елена и в района в Еленския Балкан е акациев и липов мед. Здравейте, бихте ли се представили? Казвам се Здравко Кръстев, град Елена съм. Бих искала да ни разкажете малко повече за това какво животно е пчелата. Значи пчелата е вид насекомо, живеят в пчелни колонии, като една пчелна колония се състои от една майка до 1000 търтия и пчели работнички, които могат да стигнат до развитие на сезона до около 100 000 в един кошер. Продължителността на живота при работничките варира лятно време от 35 до 40 дни, защото се изразходват. Зимните пчели изкарват 6-7 месеца, почват да се люпят от август до края на март-април се сменят, умират зимните пчели. Майката живее 2-3, може и до 4 години, но най-плодовити са първата и втората година. Затова е хубаво да се сменят до 2 години, да се махат. Пчелите ли си избират коя пчела да бъде майка или? Ами те пчелите сами си я създават. Когато сетят, че майката не е добра, залагат маточници. Маточници са едни и същи като за работничките, но там почват обилно да хранят, до 3000 пъти на ден хранят с пчелно млечице и оттам вече се развиват и стават за майки. За една година колко пчели се сменят в един кошер? За една година могат да се сменят може би около 3-4 поколения пчели. 3-4 поколения. Как се определят кои пчели да бъдат работнички и кои не? Те сами са, майката снася работническо пило, работнически яйца и снася и търтеливи яйца. И те вече се развиват, дали са за работнички или са за търти. Ви от колко време се занимавате с отглеждане на пчели? От 2001 година. С колко кошера започнахте и какво имате към момента? Значи започнал съм с 2 тръвни, сега имам около 220 пчелни кошера. Какво ви дава пчеларството? Еми на този етап се храним от него. Удоволствие.
Кое е най-оптималното количество мед, което се вади от един кошер? Тук нашия район е слаб. Може би около 20 кг. Може да се извади на паша около 20 кг. Иначе около 10 кг. Районът ни е слаб. И то доста слаб, но за това пък медът ни е много добър. И кой е най-добрият мед? Еми, моя. Минутите преди края на днешното издание на Фулклорна трапеза бих искала от името на целия ни екип да честитя Харалампиев ден на всички пчелари в България и да им пожелая решаване на проблемите с пчеларството, голям добив и високо качество на меда през предстоящата година. С това поставям финала за днес. Фулклорна трапеза ще бъде на екрани следващата седмица по същото време. Гледайте ни, защото тогава ще бъде премиерата на музикалния ни филм за фулклорна формация Змейчани. За днес, довиждане, приятели!